Едно. Какво е това? Мерч. Къде се намираме ние? Орловецка. Добре. Близо до къде? Ветрополе. Какво правим? Какво правим в момента? В момента ударих на камък там и сега съм малко по-настрани. Добре, правилно. Колко дървета ще засадим днеска? 300. Вие лично 300, общо всички 1000. Само аз 300. Добре, чудесно. И аз 300 и... Много е красиво тук, никога не сме били на по-красиво място, наистина е приказно. Нека да видим и другите хора какво правят. Какво правите? Жената работи, аз се гледам. Класика. Как се чувствате? Чудесно. Добре. Ние сме тук в по-долната част на терена. Я да видим нагоре какво става. Харесва ли ви да засаждате дръвчета? И още нямам много опит. Добре, трупайте тогава. Това е нашия домакин. Добър Константин, как се чувстваш? Чудесно. Добре. Вълшебно. Няма ли кой да ви помага защо засаждате сама? Да не делите удоволствието с никой, нали? Ах, какви са хитри тези жени. Тук сигурно има няколко стотин фиданки. Къде ги носите? Нагоре приходят. Добре. Как сте, деца? Какво правите? Те играят ли си с вас? Да. Браво, как ги научихте? Трудно ли беше? Не. Добре. Само трябва да изставя така. Какво засаждате тук в тази част? Да го подръпнем. Добре, добре затъпкано е. Малко по-силно затъпвайте. Добре заровено като дълбочина. Затъпчете го по-силно само. Ето така. По-силно да оплътнем, за да няма въздух около корените. Силно. С колчето. Здравейте. Вие всеки път сте с нас. Това е 5-то събитие за сезона. 4-то. Да. Е, добре, едно от нас 5-то. На 22 април, 5 в Западна. Добре, чудесно. Там е едно от най-смислените събития, които ще направим между другото, защото е в града. Да. И ползите ще са най-много за всички. Да. Благодаря ви. Как върви? Със силен удар от високо, по-лесно е. Да, ето така. Какъв силен мъж. Така се прави. Освен това сте наживо във Фейсбук. Да, няма нужда да го копаем. Да, предполагам, че хиляди фенки сега се събират и ви наблюдават. Да. Ето, броя на гледащите рязко се увеличи. Хора споделят и казват, ето, Херкулес разцепва земята, дами и господа. Да, за да засадим едно борче. Давай. Йоан е класически рецидивист, той идва за 5-ти път. Ето това момче в гръб, което е. Такива хора като него ни трябват повече в България. И като приятелката му, разбира се. Да. Ние вече говорихме с нея. Тя ни каза, че на 22 ще сте в Западния парк. Да. Ето това са смърчовете, които засаждаме. Вижте колко са хубави. Зелени, живеят по 1000 години. Дано сме живи да ги видим. Аз лично мисля, може да не е 1000, ама поне 500 ще живеят, за да засаждаме дървета. На 100 ли? Дами и господа, господин, който ще живее 100 години. Ето, хубаво го вижте. Какво трябва да направи човек, за да живее 100 години? Не знам. Ще видим. Но Ще ви кажа след 100 години. Добре, 100 години по-късно ще ви се обадя. Добре. Лично. Точно така. Ти какво правиш, приятелю? Какво правиш тук? Ловиш рибки? Браво. И? Как е за сега? Хващаш ли доста? Ти преди малко води хорото, нали? Ти беше повел хорото, нали така? Да, ходих, но сега аз имам в детската градина народни танци, футбол, Охо! диски. Браво на теб! Коя е тази детска градина? Тя е група Делфин. Група Делфин. Браво за група Делфин! Браво за група Делфин! Колко неща са те научили да ловиш риба, да играеш хоро и футбол можеш да играеш.
Как се чувстваш? Добре. Хубаво ли ти е тук? Да. Другите деца какво ще им кажеш? Да дойдат ли и те с нас? Да. Добре, много ти благодаря. Тук като че ли е малко по-тежък терена. Тук нямам идея какво става. Малко е пресовано. Може да помогнеш. Мога, но в момента съм заед да снимам, което също е някакъв вид работа. След малко ще се включа. Обещано. Ето този господин пътува от София с мотор. Още да го прави горе. И как позначи с мотор, че е гол до кръста? Не, той пристигна на мястото на срещата с мотора. Аз го видях още тогава. Не, обувките му са... Така и обувките са му моторджийски. Загора идваме. От Стара Загора сте дошли до тук. Браво на вас. А защо не дойдохте с нас в Пловдив? Не сте разбрали тогава. Бяхме в Пловдив, само да не сбъркам датата на 18 март ли, понеже направихме, това ни е 12-13 събитие и малко вече ми се сливат. Имахме един период, в който пътувахме, но всичко си заслужава. Да, абсолютно. Поздрави на Стара Загора. Ще ви пратим малко дръвчета да занесете в Стара Загора, а на есен подготвяме доста повече и по-мащабни акции и ще бъдем и в Стара Загора. Или поне близо до нея. Чакайте, че тук тече селфи с мотика. Културен феномен. Бум! Нагоре, нагоре, нагоре. Какво ще пожелаете на това дръвче? Да расте много голямо. Голямо да порасне. Добре. Дай Боже. Днеска е Велик ден, Велика събота. Всичко, което насеем, ще се хване. Или поне по-голямата част от него. Защото със сърце го засаждаме и с желание. Освен това, до вечера ще вали, което е в наша полза. Кажи ми ние днес. Какъв е този тиранозавър на тениската ти? Динозавър Рекс е. Рекс? Да, не. Добре. Ще боядисваме също пак яйца. Така ли? Чудесно. Добре. А вие боядисахте ли си яйцата? Чакайте да не питам някой господин, че ще изглежда двусмислено. Вие боядисахте ли си яйцата? Не се смейте, не се смейте. Питам ви. Шегувам се. Да, друг ви боядиса яйцата. Добре, но вие ще ги ползвате. Да. Еми, това е от нас от Етрополе. Наистина приказен край, разкошно място. 50 човека, но прекрасни. Засаждаме 1000 смърча и ще го отпразнуваме. На 22 април в София, в Западен парк, едно от най-смислените събития, които ще направим. Защото вътре в града има най-много нужда от дървета. Елате с нас, ще бъде прекрасно.